вървим към края. Уважаеми родители, да бъдем част от вашия живот за нас беше едно огромно предизвикателство. Огромно, защото сме се вълнували дали ще ви предадем децата ви здрави. Вълнували сме се и сме се притеснявали дали към всяко едно дете сме постъпили индивидуално и дали сме удовлетворили вашите изисквания. Да си учител не е само професия, а в днешно време е предимно призвание. Призвание да обичаш децата и да бъдеш всеотдаен. Такива са госпожа Христова и госпожа Божилова. Те оставиха част от душата си, от своя педагогически такт, стремежа се да научат децата на елементите на буквите, да ги научат да смятат, да ги научат да разказват, да ги научат да рисуват, да ги научат да уважават другарчето си, да ги научат на самостоятелност, на трудолюбие, да ги научат да познават света, да го опазват, да творят красота и в същото време да мечтаят. Мили деца, вдигнете гордо глава и тръгнете по пътя, началото на което поставихме ние в детската градина и това, което поставиха госпожите ви. Госпожа Божилова, госпожа Христова и Вили. Днес ви даваме вашите удостоверения, с които вие ни напускате и продължавате напред. Желая ви успешен старт и успех! Удостоверение ОДЗ 55 връчва на Анастасия Андреева. Удостоверение ОДЗ 55 връчва на Андрея Иванова. Удостоверение се връчва и на Андрея Андреева. Удостоверение се връчва и на Боян Пейчев. Удостоверение се връчва и на Борис Пиронков. Удостоверение се връчва на Велизар Костадинов. Удостоверение се връчва на Владимир Димитров. Удостоверение се връчва на Георги Иванов. Удостоверение се връчва на Георги Гешев. Удостоверение се връчва на Габриела Иванова. Удостоверение се връчва и на Габриела Христова. Удостоверение се връчва и на Даря Динкова. Удостоверение се връчва и на Десислава Костова. Удостоверение се връчва на Елион Стоянов. Удостоверение
Удостоверение се връчва на Илиян Захариев. Удостоверение се връчва на Илиян Кръстев. Удостоверение се връчва на Кан Нори. Удостоверение се връчва на Кристиян Миланов. Удостоверение се връчва на Моника Божанова. Удостоверение се връчва на Младен Василев. Удостоверение се връчва на Мариана Кръстева. Удостоверение се връчва на Михаил Върбанов. Удостоверение се връчва на Прислава Краева. Удостоверение се връчва на Стела Тенева. Удостоверение се връчва на Симона Свиленова. Удостоверение се връчва на Симона Ралева. Удостоверение се връчва на Теодора Гешева. Това беше от нас. Много здраве, много сили, за да продължите напред. И не ни забравяйте все пак. Може да ви помогнем. Моля родителите за малко внимание, а ние искаме да задържим малко госпожа Радева при нас, за да могат децата да изкажат своето благодаря от името на нашата цялата група. Или Янчо първо при най-първо. Те си там, миличка. Може ли само докато изчаквам децата? Съвсем технологично. Много ви моля, утре ще ви дадем книгата да си подпишете на удостоверението. Това е просто задължение, което трябва да се върши. Благодаря все пак за поканата ви, но аз не мога да дойда на 4 по простата причина, че в петък отивам на една конференция и няма да мога да се върна в събота на време. С това хиляди извинения и си позволих да раздам удостоверенията днес. Благодаря. Извинявай, Злато. Извинявам се много. И видяхме да е пресили. Госпожо Радева, ние, децата от група Слънките, ви благодарим за грижите, благодарим ви за уюта и комфорта. Бъдете живо и здрава, ние много ви обичаме.
беше в помощ за концертите, благодарим и на нея. Така че успехно ще благодарим. Децата отиват в групата, а вие заповядайте след тях. Каквото имате там да си кажете за снимки или някой го носи почерпка, ние отиваме там, вие заповядайте след нас.